Непрестанно се подсещам, че ние хората сме животни. И има неща, които ни правят хора, със сигурност. Има неща като интелекта, комплексните емоции, духовността, които ни правят хора. Но има и нещо, което още е животинско в нас. Това е напълно нормално. И трябва да го приемем, да го обичаме. В него също има мъдрост, има някаква инстинктивност, сензитивност към миризми, към допир. Това също е вид интелект, животинският интелект. Също е ценен и трябва да го интегрираме, използваме в света около нас. Понеже ние сме физически същества, живеем в природата и трябва да се ориентираме в нея, да оцеляваме. Да, и двете са важни, но като животни, всъщност, имайки предвид това, че да, животното е някакси нашия корен, има две неща, които вълнуват всички хора. И те са смърт и секс. Аз лично ги свързвам с принципите на Инь и Ян в даоистката философия и лично аз свързвам смъртта с този принцип на безкрайно разширяване. Ако има две безкрайности, едната е безкрайно разширяваща се като една сфера, която се протяга навън, расте. И втора безкрайност, която се свива до безкрай, то според мен смъртта е това разпръскване. Ти си в една форма, но после, когато напуснеш тази форма, ти можеш да танцуваш с целия свят, навсякъде, да бъдеш част от всичко. Ти ставаш част от въздуха, от водата, разграждаш се в земята, червеите те да връщаш се отново в кръговрата на нещата. Китовете като умрат в морето, се заформят цяла малка екосистема около тях. Толкова животни започват да живеят в трупа на кита, започват да порастват водорасли, охлюви, морски риби, акули го оглозгват, докато остане само костите. В костите почват да живеят анемони, почват всякакви корали да разцъфват. Да, изключително интересно е. Морски краставици. Въобще, всяка смърт, тя не е смърт, а е всъщност едно оплождане. Колкото и странно да звучи, ти оплождаш цялата вселена, но ти вече не си със смъртта си. Но ти вече не си индивид. Ти вече не си аз. Няма го егото. И това, което аз много често искам да направя, е да оплодя цялата вселена. В смисъл, звучи леко извратено, но не знам. Може би, понеже съм мъж, искам да си пръскам творческата енергия навсякъде и целият свят да научи за моите гениални мисли, разбира се, в кавички. Имам го предвид по-скоро, нали, иронично. Но да, искам да някакси да размножа себе си чрез копия на своите книги, на своите картини. Едновременно с това аз съм много критичен към себе си. Дори не си харесвам толкова изкуството. Но вярвам в някаква болна идея, която отново идва от егото, за успех, който се измерва в слава. Понеже не знам защо в един момент ми хрумна, че аз трябва да се издържам с изкуство. И за да се издържаш с изкуство, трябва да си известен. Може би искам да работя като асистент на човек в инвалидна количка цял живот. И това ще е
напълно окей. Всъщност, така ще съм по някакъв начин по-полезен на обществото, отколкото поредния артист. Понеже, повярвайте ми, тук във Виена всеки втори артист. А в Берлин всеки артист. Което е до някъде утопично, до някъде дистопично. Понеже изкуството в днешно време е толкова елитаристично нещо, толкова... Както и да е. Няма да критикувам обществото. Мисълта ми е за тези две изначални архетипни движения. Навън и навътре. Черно и бяло. Или както искаш си ги представи или наречи, за това, че те всъщност се съдържат едно в друго. Сексът. Смисъл, смъртта. Това са нещата, които всички хора искат да видят на филм. И им пука, и ги впечатлява, и се отвращават, и се срамуват да говорят за това. И това е темата, която толкова силно ни засяга и хваща за гърлата винаги. Това са темите, нали. От една страна имаме порно, имаме романтични, еротични филми, книги, любовни истории. От другата страна имаме всички кървища, криминални, исторически, кланета и така нататък истории, които ни впечатляват и докосват. Да, като животни. Като животни, които се страхуват и които жадуват. Да. И сексът, той също е смърт. Смърт на егото, когато се превръщаш в другия, когато се сливаш с него. Смърт в смисъл на губенето на връзка с реалността. В смисъл на оргазма, в който ти забравяш къде си, кой си, какво си и влизаш за момент, само за момент в това празноглаво, съвършено състояние на нищо. Имам предвид истинския оргазъм. Да. И мисълта ми е, че това е едно достигане на сърцевината действителност на човешката душа, която отново е нищо. Вътре в нас, дълбоко, центъра на нашето съществуване е нищо. Той е една дупка. Ние сме като една поничка празна и... Господи, поничка с дупка. Говоря глупости. Добре, знам, че звучи побъркано, но даоистките монаси са казвали, че колелото се върти, защото има дупка в средата му. Спиците го поддържат, но понеже колелото има дупка в средата си, то може да се закачи, то е в гъвкав смисъл флексибилно и може да се върти. Нали, представете си колело, представете си каруса. И в средата на човека, в неговата най-вътрешна душа, най-съкровеното си аз, той е нищо, той е празнота. И отвъд него отново е нищо и празнота. Ние съществуваме в промеждутъка между две празноти, които доколко са празноти, доколко не са. Какво значи думата празнота? Какво е значи думата нищо, бездна? Няма сега да обясняваме, но да. Това е нещо, което си мислех днес. Какво мислите вие по темата? Не знам. Може да ми пишете. Може и да не ми пишете.